Здравей, казвам се Грета Ролкейзер. В професията съм от 9 години, 5 от които преподавам. Курсът ми е резултат от дългогодишната ми практика и реални истории на моите ученички, които вече печелят. Ако искаш да започнеш кариерата на лаш артист, но не знаеш колко ще ти струва това, какво ще те очаква, това видео ще ти помогне да разбереш как стоят нещата. Много хора си мислят, че началото е трудно и скъпо. Всъщност, за да започнеш, са ти нужни само няколко основни инструмента. Ето ги: любимите пинцети, леки и меки мигли, качествено лепило, пачове, чекчици, римувър, всичко необходимо за професионална употреба. Обикновено стартовият пакет струва между 300 и 600 лева и си готова вече да приемаш първите си клиенти. Курсът ще ти покаже и ще ти разкажа кои брандове наистина работят, откъде да пазаруваш по-изгодно и как да изчислиш себестойност на процедурата, за да си знаеш реалната печалба. Ако приложиш всичката информация, която ти давам на курса за техника, трикове за бързина и как правилно да общуваш с клиенти, още първият месец можеш да започнеш да печелиш първият си доход. С една процедура можеш да печелиш между 40 и 70 лева в зависимост от услугата, градът, в който се намираш и съответно нивото на работа. Дори ако правиш само 2 клиента на ден, месечно това ще ти носи между 800 лева и 1500 лева. Ако правиш 3-4 клиента, съответно доходите ти могат да се увеличат двойно. И това е като за начинаещ специалист. Моят базов курс не е просто да те науча как да лепиш мигли. Моята цел да има колкото може повече курсисти, които, преминавайки курса, започват да работят с реални клиенти, започват да печелят и цялата система на курса е изградена така, че да ти помогне да стартираш изцяло. Какво включва обучението? Структурирана, подредена теоретична част, много практика с реални модели и допълнителни практични упражнения по време на обучението. Отработваме техниката до автоматизъм и ти давам трикове за по-бърза работа, за да не се бавиш часовете и да натрупаш по-бързо доволни клиенти. Също така в програмата е включено и как да правиш красиви продаващи снимки и видеа, как да поддържаш социалните си мрежи и да привличаш клиентите не само през тях, но и извън социалните мрежи. С всеки нов поток процентът на ученички, които започват да работят с клиенти и остават в професията, става все по-висок. Защо? Защото програмата работи. И аз продължавам да подкрепям моите ученици дори и след курса. Отговарям, насочвам, помагам. Ако искаш професия, в която да можеш да върнеш инвестицията още след месец, запиши се за курса. И нека да започнем този твой нов път заедно.